вас. Съосновател съм на това местенце, той е Co-Working Space. И в случая, това е първият такъв IT курс, който се случва тук. Благодаря на Леон, че си направил труда. И на вас, че идвате, всъщност с доста хора се събраха. Имаше към 45 желаещи. Така, курса за всички вас е безплатен. Ние, за да може да си покрием разходите, покриваме ги с спонсори. Т.е. спонсорите плащат това. Възможността ви вие да сте тук, да ни коства нищо. Обаче ние в замяна им даваме контактна информация или някакъв вид реклама. Това, което бих ви помолил, ако може да просто да подпишете една декларация, че е окей да имат мейлове. По този начин си финансираме курса. Тук принцип за мястото, той е да бъде някакво първо услуга за фриленсъри, предприемачи, такива хора, които им трябва просто компютър и маса, и да бъде споделена с други хора, защото нали, аз съм бил такъв човек, съм имал този проблем. Мина се през хакафе и се озовах тук, нали. Исках го в професионален вид. И другото, което правим, е много събития различни. Повечето са не IT, те са за личностно развитие, за предприемачество. Може би интересно да се появите на някои от тях. Да, мисля, че е важно да бъде акцента днеска над курса и да научите нещо. Това беше само нали, кратко представяне. Ще оставя тук, ще ви дам листчета, които да подпишете тази декларация. Okay. Това е само. Да, за... имаме двама спонсори. Фирма MentorMate, които се занимават с мобилни приложения и web, и фирма Black Bear Development, които също се занимават с мобилни приложения и web. И MentorMate са голям американски конгломерат, които имат офиси на няколко места в България. Black Bear, учител е в Пловдив. Да, е едно партньорство между Пловдив и Амстердам. И правят го двама човека. И те работят над продукти, над цялостни такива решения за клиенти. Интересно е това, което правят. На мен повече ми харесва и Black Bear, че са фокусирани на продукти. В такива компании принципно се учи. Учи се workflow, процес на работа. Нали? Всеки, който иска да израсне като програмист, трябва да мина през някаква такава компания с повече процес и структура. Да. Нашите спонсори ни дават тази възможност в момента да научите повече. Тук мисля, че Лео трябва да продължи. Ами, декорациите. Толкова с... тук са декорациите. Да, ще бъдем благодарни, ако ми подпишете. Това са контактните информации, която са дали във формата и чрез която се свързвате с вас. Така, първият урок. Първият урок е свързан с Android. Първо трябва да е ясно на всеки, че ще правим HTML5 приложение на Android, ще програмираме на Java. Ще ползваме open source инструменти, това са, освен че кода им е свободен, те са и безплатни. Безплатни и свободни. Съдържанието на първата лекция. Ще стане дума за фундаментални неща в Android. След това ще говорим за HTML5 и JavaScript и употребата им за създаване на мобилни приложения. Ще разгледаме няколко от инструментите, с които могат да се правят HTML5 приложения, които да се сложат на мобилен телефон. Cordova, PhoneGap, CrossWalk и Ripple е един симулатор, който ви дава възможност във вашия Google Chrome браузър да симулирате мобилен телефон. Някои от вас има ли опит с PhoneGap или с CrossWalk? С Cordova или с CrossWalk? Супер! Няколко думи за Android. Android в последните 5 години е лидер на пазара като продажби на мобилни телефони. Не само смартфони, става дума за таблети. Те вече имат SDK-та за преносими устройства, включително и в автомобили. Използвах информация от Gartner, според която над 83% от пазарния дял за третото тримесечие на 2014 година от смартфоните, това са от новите продадени смартфони, принадлежи на Android. Android е open source проект с Linux kernel.
но се разработва от Google. Google има контрола над Android. Android разчита на Java виртуална машина. Може би някои от вас чели, имаше дълго време големи спорове между Oracle и Google относно тази виртуална машина. Това нас не ни засяга. Ние ще използваме, разбира се. Те са всъщност даже две виртуални машини, Dalvik и ART е новата версия. Това е архитектурата на Android. Малко за... Може да си си умава? Трудно, ама. На най-долния слой на Android е Linux ядро. Над него има библиотеки, фреймворци, тук това е и виртуалната машина, това се чете много добре. Има ли някъде на най-добре? Да, всички неща, които виждате тук, ги има и онлайн. Така както аз съм качил презентацията, ще я споделя и във Facebook. Тази картинка е взета от... Специално тази е взета от Linux. Това е веб страница за Embedded Linux устройства, а пък те са взели от официалната документация на Android, която е достъпна на developer.android.com. По време на курса нещата, които аз ще ви показвам, са базирани на официална документация. Така че, може би най-ценното нещо, което ще може да научите по време на курса, е, че всъщност най-добрият ви съветник винаги е официалната документация. Защото нещата, които днес ще учим, може би утре няма да са точно така, ще има някакви малки промени от тях. Всички инструменти, за които говорим, са популярни инструменти, които имат добра документация и вие можете по всяко време първо да се обръщате, ако имате проблем, първо да се обръщате към документацията. Ако документацията не помогне, можете да питате стековърко, можете да питате човека от вашия екип, с който сте попаднали по двойки, можете да питате и мен. За да може да се правят Android приложения, е необходимо да се инсталират Software Developer Kit. Android има два Developer Kit. Единият е Android Software Developer Kit SDK. Това е най-разпространеният начин за правене на Android приложения. Те се пишат на Java. Другото е Android Native Developer Kit NDK. Там той е предназначен за писане на C и на C++. Използва се, когато програмистите искат по-добра производителност. Искам да обърна няколко. Искам да обърна малко внимание и да кажа няколко изречения за модела на сигурност на Android. Важно е да го разберете, защото това ще ви помогне, когато правите приложение. Както видяхте от предните слайдове, от архитектурата на най-ниското ниво е на Linux kernel, приложенията, които ние ще правим, са тук отгоре. Това са градени приложения, които са част от вашия телефон. Когато вземете един Android телефон, на него има предварително инсталирани приложения, там телефон, калкулатор, така нататък. И допълнително върху тях са приложенията, които ние разработваме. Всяко едно приложение на Android работи в така наречения sandbox. Това е security модел, който позволява на приложенията да са изолирани едно от друго. Този sandbox е базиран на Linux kernel, работи отделна Java машина за всяко приложение. Обвързани са sandbox-а на приложението, обвързани с специално място за приложението в файловата структура на операционната система. По този начин се опитват Android инженерите се опитали да осигурят по-голяма сигурност и да намалят атаките между приложенията. Разбира се обаче, понякога различните приложения са от един и същи девелопър, затова има и механизми тези приложения да си комуникират едно с друго. Освен този security модел, когато инсталирате Android приложение, предполагам всички от вас сте виждали, че като потребители получавате информация до какво има достъп това приложение. Например, приложението трябва да използва камера, файлова система. Това са така наречените permissions. По подразбиране, всяко едно приложение няма никакви разрешения. И програмиста трябва да конфигурира от какви разрешения се нуждае неговото приложение. След това, накрая, потребителят вижда приложението, което си инсталира, до какво има достъп. В общи линии, почти всичко интересно в мобилните приложения, за да може да го ползвате, трябва да имате разрешение за това.
Разрешенията са страшно много. Това е скриншот от част от разрешенията, които са възможни. Може да ги видите на developer.android.com всички. И всяко едно приложение, андроидско приложение, тук разполага с един файл, който се казва Android Manifest. Това е файл, който съдържа конфигурацията на приложението. И в този файл се слагат разрешенията. Бързам да кажа, че този файл съществува за всяко приложение, наистина. Но за Cordova приложенията ние няма да работим директно с него. Въпреки това е важно да имате представа какво съдържа той. Той съдържа името на приложението, уникален идентификатор на самото приложение, след малко ще видите пример, версия, икони с различни разделителни способности, тъй като съществуват много различни Android устройства и всяко от тях има различна резолюция. Разрешенията, за които говорихме, Android Permission-ите, също са описвани в Android Manifest-а. Също така и минимално необходимо Android API. Ако се налага, мога да се опишете и допълнителни библиотеки. Това е примерен Android Manifest. Тук виждате името на пакета на даденото приложение. С по-светло синьо съм показал един permission. Тук е зададена иконата на приложението и application name. Когато създаваме Cordova приложение, има аналогичен XML файл, който се казва config.xml, и Cordova има грижата, когато билдва приложението за Android, да генерира такъв Android Manifest файл. Но е важно да го знаете, че го има, защото ако решите да правите някой ден native приложение, то това е нещо фундаментално. Този файл седи в root директорията на мобилното приложение. На предния слайд споменахме за минимални версии на Android. Както знаете, Android има 5 версии, които са популярни сред масовия потребител, но всъщност версиите са малко повече. Това е, да кажем, информацията за програмисти от Android 1, първа версия на API-то, до последната, те са 21 версии. Трябва да имате предвид това, ако използвате някаква функционалност, специфична за Android, която е дошла от по-висока версия. Може да се окажете в ситуация, в която искате да използвате API, което изисква определена версия и съответно това, заради това да не може да вашето приложение да върви на всички Android телефони, а само на по-нови. И тъй като говорим за версия от потребителска гледна точка, Google обновяват на всеки 2 седмици така наречения Android Dashboard. Това съдържа информация на това, кои са Android версиите на пазара. Тъй като Android така или иначе разработват системата, те могат и да правят мониторинг на пазара. Това е много важна информация, защото ви показва колко са активните устройства. Не просто колко са продадените, а колко са активните устройства и с каква версия са. Android направиха една грешка преди години, бяха направили трета версия на Android само за таблети. Тя не получи апдейти, тя не се разви, част от таблетите продадени с Android 3 бяха апдейтнати до Android 4, друга част просто не бяха апдейтнати и те изчезнат от пазара, те не се ползват. Тоест те са под 0.1%. Тази информация е важна, когато вие взимате решение кои версии на Android да поддържате, когато правите устройство. Трябва да ви кажа, че през годините Android беше упрекван дори от Apple за това, че имат много голяма фрагментация на пазара, т.е. че има много устройства, които са различни Android версии. От последните години Google направиха доста усилия и успяха много да подобрят това състояние. В момента, както виждате, мнозинството от устройствата са с Android KitKat, а Lollipop те първо излиза на пазара, лека по лека ще почне да излизат и апдейти за съществуващи устройства. Cordova и PhoneGap, за които ще говорим след малко, гледат тази статистика и ако дадена платформа падне 5%, под 5% те спират да се поддържат. Сега, това не означава задължително, че няма HTML5 приложението, билдното с PhoneGap и Cordova да работят. Това означава, че те не са тествали за тия версии на Android.
когато правите приложения за Android, трябва да имате предвид различните версии на различните големини на устройствата и разделителни способности. За съжаление, това е проблем, който по-често се наблюдава в веб приложенията, дали веб-сайтове или приложения за Android. Когато правите приложения с стандартно Android SDK и Java, там има механизми, с които по-лесно стават нещата. Тук има документация, която е хубаво да отделите време и да прелистите относно различните екрани. Аз съм направил скриншот на най-често срещаните разделителни способности. Има хиляди устройства, хиляди модели устройства на пазара с Android, милиони от тях. Всяко е с различна разделителна способност и това понякога е проблем. Средства за тестване, това е нещо важно за курса. Не е необходимо да имате телефон, за да правите Android приложение. Има няколко други варианта на тестване. Разбира се, наличието на Android телефон е по-бързо начин за тестване, но така или иначе никой не разполага с всички Android телефони. Абсолютно невъзможно някой да избира и да намери всички телефони. Затова се ползват Android Virtual Devices, AVD, и всъщност една от задачите днес, след като свърша тези слайдове, ще бъде да си конфигурирате Android Virtual Device. Това е емулатор на телефон, който върви на вашия персонален компютър. Ripple е пак емулатор, но това е... Той според мен е симулатор, въпреки че по документация се върви емулатор. Това е приставка, т.е. това е Node.js, инсталира се пред Node.js и е инструмент, чрез който в вашия Google Chrome web browser вие можете да стартирате Cordova, PhoneGap приложение или пък да тествате сайтове. И е удобно нещо, тъй като върви по-бързо от Android Virtual Device. Един съвет при създаване на Android Virtual Device, тъй като компютрите, с които вие разполагате, най-вероятно са с Intel или Intel съвместими архитектури, най-добре е да изберете и създаване на Android Virtual Device същата архитектура. Последно нещо, което също е важно. Samsung предоставят една услуга за дистанционно тестване на мобилни приложения. Какво означава това? Вие трябва да се регистрирате в developer.samsung.com и след като се регистрирате там, има реални устройства, които работят на няколко различни локации. Едната е Корея, другата е Полша, мисля, че в Великобритания има. Тези устройства се резервират от програмистите за определен период от време и вие можете да качите APK, т.е. приложение на това устройство или пък някакъв уебсайт да заредите, за да видите как то работи на даден телефон. Така, например, ако нямате някой Samsung модел при вас реално, ако не можете, някой клиент ви е казал, че има бъг на конкретния модел устройство, а вие не можете да го възпроизведете с Android виртуалната машина, което понякога се случва, можете да посетите Samsung Remote Test Lab, да намерите това устройство и го резервирате и да направите тестове. А може ли тестваме? Да. Сега? Да, може да тестваме. Значи на практика може да правите всичко. Вие получавате достъп до устройството, ако искате може да играете игри. Доста се случва. Проблема е, че в зависимост от интернет връзката може да се окаже, че е твърде лагаво понякога. Това създава някои неудобства, но като цяло е доста добра услуга. На времето и Nokia имаха такава, не знам дали още поддържат. Ако я поддържат, най-вероятно ще е за Microsoft. Може и да затворя. А има и таблети там. В Samsung Remote Test Lab има и таблети. Има и Tizen устройства, има и телефон, има и часовници. Android Virtual Device, това са виртуалните машини, които се създават на вашите компютри, за които стана дума вече. Емулация както на ARM архитектура, така и на Intel архитектура. Повтарям, ако по-добре, ако нямате някакви специфични изисквания да тествате на ARM, по-добре да използвате Intel, ще върви по-бързо. ARM емулатора, това зависи от хардуера на вашия компютър, но може много бавно да зарежда и това доста затруднява тестването и ходите. Трябва да се направи конфигурация на всяка машина през Android Studio, което сте си свалили. Там има Android Virtual Device Manager, от него има готови конфигурации за някои популярни телефони, като например Nexus-ите. Така много лесно може да вземете профил на вече съществуващ телефон, може да си направите и свой собствен. Управлявате емулаторите през Android Virtual Device Manager. Пускате и ги спирате.
Android е Bug Bridge. Сега, това е много важен инструмент. Той служи, първо, инсталира се заедно с Android SDK. Тези от вас, които предварително са инсталирали Android SDK, би трябвало да бъдат. Това е инструмента, чрез който вие свързвате телефона към вашия компютър и може да го управлявате. Да качвате приложение, важно е да отбележим, че телефона трябва да бъде, или Android устройството, то може да не е телефон, разбира се, трябва да бъде в developer режим. Това е синтаксиса на употреба на Android Debug Bridge. Serial number е номер на идентификатора на устройството. Целият набор от команди можете да го видите тук. Няколко основни команди. Това са неща, които независимо какъв род приложение правите на Android, са важни. ADB Devices ви показва списък на всички вързани към компютъра ви устройства или Android Virtual Devices, т.е. емулатор. От гледна точка на Android Debug Bridge, дали работите с реално устройство, което сте вързали към вашия компютър или с емулатор, няма разлика. APK е разширението на пакетите на приложенията, това са инсталационните файлове за Android приложения. Ако искате да инсталирате за първ път приложение на телефона, трябва да напишете ADB install и пътя до APK-то, което инсталирате. Качване на файлове на устройството, имам предвид прехвърляне на файл от вашия компютър на Android устройството и свалянето, обратния процес, т.е. файл, който се намира на Android устройството, да може да го свалите на вашия компютър и да го редактирате или разгледате. Също така е възможно да влезете в shell, в обвивката на Android устройството. В крайна сметка то е Linux. След като днес по време на упражнението, след като инсталирате всичко, е хубаво да си поиграете малко с ADB. Ще бъде полезно. Няколко думи за HTML5 и JavaScript. Първо, това очевидно нали, не е стандартният начин за създаване на други приложения. Не е универсално решение за създаване на всякакви други приложения. Има много дискусии за и против, но за определени ситуации HTML5 приложенията са много полезни. HTML5 е най-новата версия на добре познатия HTML, който съществува още от 90-те години. В HTML5 стандарта са включени и голям брой JavaScript API. JavaScript от своя страна е скриптов език, създаден през вече далечната 1995 година. Има няколко преобразувания на имената, в началото не се е казвал JavaScript. Въпреки че отпред има Java, т.е. синтаксът му е си подобен, но аз лично не бих казал, че е чак толкова сходен в Java. Просто 1995 година Java е била много модерна. И явно се решили да сложи JavaScript. Малкият път на JavaScript. Всъщност, правилното име е ECMAScript. ECMAScript е стандарт. И в момента използваме ECMAScript 5. Това, което е интересното за JavaScript е, тъй като той е език, който очевидно е познат добре, 20 години съществува, работи в web браузерите, е в последните години интерес към JavaScript се вдигна. За 2014 година беше избран за език на годината в една агенция, която прави мониторинг на програмните езици Kyoto. И JavaScript направи голям скок, мисля, че в момента е на 7-мо място. И беше избран за език на 2014 година. JavaScript стана толкова популярен в 2014 годините преди това, защото JavaScript започна да живее извън web браузер. На практика това, което ние ще правим тук мобилни приложения, това не е web браузър, а ние пак ползваме HTML5 и JavaScript. Други технологии, заради които JavaScript е толкова популярен, е това, че JavaScript вече живее и на сървъра заради Node.js. А всъщност Cordova и PhoneGap са написани на Node.js и се инсталират през Node.js. Полемиките дали да се ползва HTML5 за създаване на мобилни приложения са много големи. Някои хора ще ви кажат, това е пълен буклук, за нищо не става, други ще ви кажат, това е бъдещето, истината е някъде по средата. Предимствата са, че можете да напишете един код за много устройства и платформи. Тоест с HTML5 вие можете да напишете една програма, която да я пускате с малки разлики на Android и на iOS, които са двете най-популярни платформи. Платформи като Tizen и Firefox OS
залагат изцяло на HTML5 Application Development. Работата с HTML5 и с JavaScript е по-лесна, отколкото да седнете да пишете на Objective-C, на Java, вероятно е по-лесно, отколкото да седнете и да разучавате Swift. Хубавото е, че има страшно много веб-програмисти. Това най-вероятно веб-програмистите са мнозинството от програмисти по принцип. И хората, които имат познания, обогатявайки тези познания с неща специфични за мобилните платформи, могат да използват знанията си, за да създават мобилни приложения. Аз се надявам, че голяма част от вас имате това намерение. Лично моето мнение е, че бъдещето е във веб. Така както броя на приложенията, които човек се инсталира на компютъра, си сваля и инсталира на компютъра, годините намалява и хората ползват все повече и повече уебсайтове, предполагам, че също ще се случи и с телефоните, а то може би вече се случва. Аз лично нямам на моя компютър Facebook приложение, не познавам човек, който да има инсталирано приложение за Facebook на компютъра си, но за телефони е малко по-различно и всички хора имат подобни приложения. Сега, недостатъците на HTML5. Основният недостатък е по-слабата производителност. Ако искате да правите HTML5 игра и да я опаковате с кодове, ако е по-динамична игра, това е проблем. Другия сериозен недостатък е различния вид на графичните компоненти. Хората, които използват мобилни телефони, са свикнали външния вид на бутончетата да изглежда по определен начин. Когато използват iOS, при Android изглежда по малко по-различен начин. Когато използвате един код, очевидно, нали, освен ако не направите допълнителни усилия, за да направите различен фронтенд, те ще са еднакви. Това за някои потребители може да е дразнещо. Но големия плюс е, че вие спестявате усилия от девелопмента, тъй като за определен тип приложения, особено приложения, които комуникират. Когато комуникират, аз съм правил такива приложения, то е едно приложение, което когато натиснеш един бутон и чака 2-3 секунди да направи заявка към сървъра, сървъра да върне нещо, дали е native, дали е HTML5, бързодействието му зависи от в крайна сметка бързодействието на интернет връзка. И за определени ситуации HTML5 приложенията са много полезни, тъй като може бързо да направите приложение, което хем да е уебсайт, хем да е мобилно приложение с, разбира се, някакво усилие. Така че определено в HTML5 приложенията има хляб според мен. Ще разгледаме няколко тула, за да видим как може HTML5, който всички знаете как се пише и как изглежда, да го качваме да го пакетираме и да го качваме на мобилни устройства. Първият е Apache Cordova. Open source инструмент, чрез него се създават HTML5 приложения. Той дава достъп до сензори, периферия, имам предвид камера, например. Файловата система на устройството, като това става чрез JavaScript. А този JavaScript е вързан отдолу с извикване на native. Тоест, това става чрез плъгини. Тези плъгини доставят JavaScript API-та, а тези JavaScript API-та пък са свързани отдолу с native кода на съответната платформа. В случая да дойде най-често това е Java. Предимството на Apache Cordova е съвместимостта му с много голям брой устройства. Ние ще говорим за Android, но с същите инструменти ние може да покорите и останалите платформи. PhoneGap. PhoneGap е същото като Cordova. На практика PhoneGap е форк на Cordova. Разликата в това е, че PhoneGap е собственост на... Историята е такава, че една компания е направила PhoneGap, Adobe го е купила и в момента са разделени Cordova и PhoneGap, въпреки че са доста еднотипни, като Adobe предоставят допълнителни услуги, които вече са платени върху Open Source Engine-а Cordova. Cordova се използва не само от Adobe, доколкото знам, Telerik го използват и още няколко компании, включително и Intel имат един фреймворк за разработване на мобилни платформи, базиран на Cordova. Така че ако се чудите, нали, Cordova, PhoneGap, в общи линии, ние тук ще се занимаваме с Cordova, тъй като Open Source безплатно е, той другото е безплатно в своята същност. Те са горе-долу еднакви, разликата идва от услугите, които допълнително Adobe предоставят. Как работи Cordova и съответно PhoneGap в Android? Създават APK файлове, това са стандартните файлове. Това са стандартните файлове, които пакетират ресурсите, необходими на едно Android приложение, за да работи. От тези ресурси Cordova
вкарва вашите HTML файлове, JavaScript файлове, CSS файлове или каквито други файлове имате. Картинки, текстови файлове. На техническа гледна точка това, което се случва, е, че след като APK-то се инсталира, приложението се озовава на вашия телефон, при стартиране на приложението се пуска WebView. В това WebView се зареждат файловете, които вие сте разработили. И през това WebView можете да се вържете с native code, примерно в случая на Android с Java. Също така кордовата и генерира файла, за който вече говорихме, Android Manifest от config.xml. Ще видите това на практика в третия урок от курса, когато вече ще почнем да правим първи кордова приложение или качва. Преди това, ако искате, можете и сами да пробвате, то е доста лесно, така че ще се оправите бързо. Сега, кордова документацията. Тук е налична последната версия 4. Голяма част от плъгините от трета версия трябва да се съвместим с четвърта версия. Инсталацията е много лесна. Става в един ред. npm install g cordova. Това е node package manager. Уловката тук обаче е, че преди да напишете npm install, е необходимо да имате node.js и npm съответно. Както и git. Няколко думи за един друг проект, който е CrossWalk. Cordova и PhoneGap имат един недостатък. И този недостатък идва от това, че WebView-то, което се използва, зависи от Android версията на телефона. А това WebView се задвижва от определен engine. Engine е това, което вкара във вашия web браузър HTML кода, който е написан, да стане на нещо визуално. Както знаете, дълги години Google използваха както за Chrome, така и за Android WebKit. В един момент решиха да... WebKit е open source проект, той пък е наследен от един друг open source проект, K-HTML. В един момент, не чак толкова отдавна, Android решиха, че ще направят fork. Fork означава от един open source проект да се създаде друг и той да тръгне по друга посока на развитие. Google създадаха един проект, който се нарича Blink. И Blink е engine, който кара HTML съдържанието да стане на това, което виждаме на екрана. И всяка различна Android версия има различен engine. И сега, възможно е в този engine да има някакъв бъг. И вие да направите едно приложение, което на вашия телефон работи, пък на другия телефон не работи. И това се случва. Както и за уебсайт. Това е много неприятно. В повечето случаи, когато работим на Cordova и PhoneGap, ние трябва да намерим начин как да преодолеем този бъг, да го заобиколим. Но CrossWalk имат друг подход. Те взимат и заменят WebView-то, което е на телефона, с нова версия на Blink. Blink? Blink. Аз Blink съм написал, но е Blink. Заменят версията на Web Engine-а и по този начин вие сте сигурни, че вашето приложение работи в тази среда. Тоест, вие си му знаете бъговете. Като го правите на един телефон, вероятността да работи на друг телефон е доста по-голяма. Неприятното е, че за да работи този Blink, печатна грешка, за да работи Blink, това дава ограничения. Кордовата работи на много платформи, CrossWalk работи на Android. Отскоро работи на Tizen, защото хората, които правят Tizen, са решили, че това е един хубав проект, който може да се използва и в Tizen. Да? Има ли възможност да използваме CrossWalk само на Android, примерно нормалното кордово приложение да работи и iOS? Възможно. Хубавото нещо е, че CrossWalk е съвместим с Cordova. Защото Cordova има много плъгини, чрез които има много апите за достъп до сензори и файлове. И вече сме към края на презентацията. Няколко думи за Ripple, ние го споменахме преди това.